Поздрав хора, аз съм Стоян и... Така, по-добре. Да, днес ще играем грани част първо. Така, здравейте, аз съм Стоян и като цяло днес ще ви направя и този клип. Да виждате, как сме сега, виждате как е камерата, как е всичко наред. Правих този проблем и надявам се да ви е удобно на вас да гледате. Ами, нека да започваме. След second play, играем с нормално. Да, е 5 days, тъй, тъй, да, знаем. Ами, хора, както знаете, аз първ път сега ще играя грани, но докато да снимам, нали, аз. Точно първата част, освен на практика, съм се сме играл. Провах се, но не съм я минавал. А в те път ще мина грани първата част с бабката и на клип, докато да снимам, реално. Окей, само да се справим този, то мога гадна така. Игнорират просто на моя семера място за снимане. Така, сега. Ще трябва. Сега пеки. О, клещите! О, клещите. Чай, че аз хора играх Roblox на грани и сещаш ме чудно така. Окей, това е за кладенеца, това е тук запомня. Ще е чул. Ще е чул. What? Бог да се с мен. Вече сме на третата минута, маняк! И ще ми се падне... Ще ми се падне някаква реклама от 4-та година голяма в нямата. Така. Пропускаме я, някакво се сложим. Пропускаме я. Преди не беше така. Ох, го заблуждавам, не знам дали ще минем. Да видим какво ще стане. Искам да мина. Бате, аз кога се едно... О, бабуняк! Опен! Опен! Бабуняк, значи бре се беше тук! Окей, четвърти ден. Сега, остатък съм във... Да, минем. Та, шивана! Миниска игра! Така. А! Така, трол! Беги. Сега ще отронем, хора, сега ще отронем.
Окей. Бягай! Тя не вижда, не знае. Тя не чува. Беги, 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 беги! Опен, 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 опен! Спринтирай, спринтирай! Ана, тъс... Тъс молят се на мен, капаеш ми своя. Ах, да тъй, мами, да... Ето го ходим! Имаме плейхауса. Няма как да го направя на поредицата и че... Или сега, или никога. А, такъв е този българ! Защото същия път ще инсталирам някакъв мод за гранито, ако намерят Google Play нещо. Ето, мен коще. Окей, ще спреме една тактика. Та е много стара. Та тактика винаги работи. Това нещо винаги работи. Опа, винаги работи. Без... Ето го, ето я. Ето я. Това винаги работи, хора. А, не, трябваше. Оно! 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 Окей, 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 окей. Виждате, променили се, виждате тук. Да, вие виждате някакво е така. Виждате Play More Games, а от виждате колко са променили лещата. Мале, това накрая не... Не, не спомням да беше така. Мале. Ами, надявам да ви харесва епизода, може да се го направя. Това е моята ви скефил. Сега ще просто опитаме да го минем на... Харата ще е на екстрем, не ще е на практи следващото. Питаме да минем игра, защото иначе е много така нещо, но... Нещо. Няма да ви харесва клипа, ако така му се абонирате за канал, след подним палец. Дълго ми трябва да го резал и да го успееш, приятели. А бях аз Стоя Петров Гейминг. И между другото... Нещо така ще няма клипове и да. И сега 10 секунди мен тишина. И чао!